Явно твоите листчета искат да избягат от теб. Или не харесват кой ги държи. Това е скица, върни ми я. По нищо не личи, че е скица. Защото тък му започнах да я рисувам, умник такъв. Върни ми я. Няма ли едно благодаря или върни ми рисунката? Какво е това отношение? Не харесвам лиглювци. Върни ми я. Така ли? И какви момчета харесваш тогава? Какво те засяга? Ще те помоля да ме оставиш. Изглеждаш умно момиче. Защо се държиш толкова студено с мен? От есента е, не го приема и лично. Ако не бях аз, скицата ти щеше да изхвърчи някъде. Бъди малко по-благодарна, Да Винчи. И без това няма нищо на нея. Не е болка за умиране. Бунтар. Бунтар? Нима ти приличам на такъв? С тази визия, да. Усмихвай се по-често. Животът е кратък да го пропиляваме в тъга. И какво казваш? Запознаваш се с някакво момиче? Да, много е избухливо обаче, но същевременно толкова тиха, явно има вътрешен конфликт със себе си. Рисува някакви скици. Що за скучно момиче? Ти не си падаш по такива момичета. Така е, но нещо в нея е различно. Не бъди Женчо. Сигурно е поредната оттрепка, която се прави на морална и добра. Знаеш, че ги има много такива. Може и да си прав. Никой не знае. По дяволите! Сара ще ме убие. Трябва да тръгвам. Ще се видим до вечера, пич. Окей, тичай, че да не ти звънне отново. То пак. Знам, че ме мразиш. Личи ти. Моля? Не те мразя, шумът ти е твърде много. Аха, ясно. Значи си падаш по по-тихи момчета, като теб. На теб пък тишината ти е твърде много. По-добре тишина, отколкото хаос. Погледни се, животът ти е само да се возиш в колата и да слушаш силна музика. Просто не ме познаваш, Да Винчи. Позволи ми да ти се представя. Не, благодаря, имам си по-важна работа. Да рисуваш. Да, Аха, това явно ти помага да не мислиш за проблемите си. да, до някъде. Просто с рисуването болката става по-слаба. Но все пак и усещаш. Знаеш ли, личи ти, че си добро момиче, ранимо, явно си преживял нещо наистина болезнено. Какво знаеш ти за мен? Не си прави изводи преди да ме познаваш. Аз съм Ноа. Рия. Казвам се Рия. Приятно ми е, Рия. Какво ще кажеш да те поразходя с колата? Не се качвам в чужди коли. Спокойно, никой няма да ни види, няма да се отдалечаваме. Дошла съм да рисувам на спокойствие. Върви си.
Като гледам май ще вали, явно и времето е на моя страна, нямаш късмет. Хайде, ще тръгваме ли? Хубаво, ще се кача само защото дъждът ще ме намокри. Щом казваш? Хайде. Какво те прихваща? Шумно ми е. О, извинявай. Забравих, че обичаш тишината. Поне за малко спри да слушаш тази грозна музика. Всеки си има стил. Може ли малко да намалиш, ако обичаш? Защо? Страх ли те? Какво правиш? Намали? Намали ти казах! Намали ти казвам, намали! Щеше да ни убиеш, глупако! Ей, какво стана? Няколко пъти ти казах да намали скоростта. Защо не ме послуша? Аз не знаех, че това ще те изплаши. Лиглю, бях права. Ти си като всички останали. Бунтар, махни се от мен. Нула! Рожденият ти ден наближава. Няма ли да измислим нещо яко да се позабавляваме? За сега не. Не ми е до това. Защо така? Остави го. Той е влюбен. Не говори глупости. Да. Откакто срещна това момиче, нещо се случи. Коя е щастливката? Казва се Рия. Рия? Да, Влюбен си в Рия. не ставай глупав. Не съм влюбен в нея. И второ, това, което каза за нея онзи ден, изобщо не е вярно. И? Откъде знаеш? Не я познаваш толкова добре. Умея да преценявам хората. Внимавай, приятел. Жените са най-опасното нещо на света. Ще те вплетат в мрежа от заблуда. И за мен ли мислиш така? Не, разбира се. Те са специални. Вижте, по-добре да стана, защото ако остана още малко, ще кажа някоя друга тъпотия. Лека вечер. Тъпанар. Ако имаше къде да живея, щях да се махна от къщата му. Има нещо в тази Рия. Познато ми е името й. Какво може да е? Не знам, но ще разбера.